Когато кортизолът, хормонът на стреса, се произвежда в прекомерни количества или остава повишен за твърде дълго, той директно влияе върху мозъка. Хипокампусът, отговорен за паметта и възприятието на времето, и префронталната кора, която регулира самоконтрол, са особено засегнати. Това води до състояние на постоянна тревожност, при която човек възприема дори неутрални ситуации като застрашаващи. Детството, продължителното излишно количество кортизол често е свързано с неблагоприятна среда, в която детето е било принудено да бъде постоянно на щрек или е изпитвало силен емоционален или физически натиск. Мозъкът записва този натиск и започва да го възприема като норма, създавайки състояние на хронична хипервнимателност. С времето това може да доведе до засилена раздразнителност, импулсивни реакции и трудности при овладяването на емоциите. От една страна, излишъкът на кортизол прави човек по-тревожен и избухлив. От друга, намалява способността му да преценява ситуациите рационално. Тази комбинация може да доведе до внезапни емоционални изблици или стремеж за пълен контрол над заобикалящата среда, като начин за облекчаване на вътрешното напрежение. Когато това се съчетае с други неврологични дисфункции, значително се повишава рискът от социално вредни или опасни поведения.